едно мото преди следващото стихотворение, една мисъл на Чарлз Буковски ще ви кажа, която много ме вълнува. Проблемът е, че все търсим някой, с когото да остареем, а тайната е да намерим някой, с когото да си останем деца. Преди да станем с тебе снимки в бъдните албуми, аз искам да повторим пак живота си подред, за да ти кажа пак онези две прекрасни думи. Обичам те. Да купя пак до твоя стол билет, пак да извадя трънчето от твоите сандали, да те заселя в моя стих и като влюбен хъш да влизам с твоето име сам в кварталните скандали и с твоето име ден след ден да се превръщам в мъж, да те очаквам всяка вечер на площад Надежда, по улица Любов да тръгнем с тебе след това, да срещнем Менделсон по пътя в сватбена одежда и да му кажеш да. И аз след теб да кажа да. Да чакам ония час велик, когато разделена душата ти на две се цепи. С детски глас звучи. Да видя как старееш бавно, как си уморена, за да ти кажа, че си млада, че не ти личи. Сега стоим с теб пред своите бъдещи албуми. Портретът сватбен ни е слял завинаги в едно. Кажи ми само, помниш ли онези двете думи? Дано не ги загубихме по своя път. Дано съдбата ни е скрита в тези думи две изглежда, защото по закон божествен, древен и суров, животът винаги започва от площад Надежда и с нас върви до края той по улица Любов. Ивайло Балабанов.